Ето 4 зодии и какво е любовта за тях. Остани до края, защото последната зодия ще те изненада първи. Овен, овенът е зодия, която не обича игрите в любовта. Когато е влюбен, той не се колебае да покаже чувствата си. Страстта им е огнена, връзките им са изпълнени с вълнуващи моменти. Второ, телец. За телците, любовта е въпрос на сигурност и стабилност. Те не се влюбват лесно, но когато го направят, са изключително верни и дълготрайни. 3 близнаци. За тях е важно партньорът им да ги стимулира интелектуално. Те обичат разговорите и често са привлечени от хора, с които могат да споделят интересни идеи и мисли. За тях е поважно умствената съвместимост. И 4 везни. Везните са романтични души, които обожават красивите моменти в любовта. Те са привлечени от хармонични връзки, където балансът и справедливостта са на първо място. Напиши в коментарите за коя зодия искаш да е следващото видео и ме последвай за 2 части.